Стоян Михайловски, създателят на химна Върви народе възродение, е свързан с Русе. Първо, благодарение на образованието си и професията си, съдебен чиновник. 1887 година идва в Русе като служител в апелативния съд в града. Една година по-късно се жени за русенка и започва да публикува своите сатири в различни списания и вестници, което в края на краищата му го довежда до факта, че е уволнен от съдебна служба и е принуден да се изкарва прехраната като учител в Русенската мъжка гимназия, която си е институция по онова време, преподава френски с блестящ като учител по френски, защото той е завършил именно във Франция право, благодарение на стипендия, отпусната му от Доростол от Червенската епархия, т.е. Русенската епархия. И създава химна Върви народе възродени в няколко дена преди празника в който ще се чества през 1892 година. Както разказват в спомените си някои негови близки, за една нощ става това. И вдъхновеното му слово се среща с гения на един музикален талант, какъвто е Панайот Пипков, и 9 години по-късно е създадена музиката към този химн, за да можем вече да го честваме като всенароден химн в прослава на светите братя Кирил и Методий. Макар че още 92-а година към текста на Михайловски е написана музика от учителя в мъжката гимназия, макар че той по това време вече не е учител. Тук Атанас Паунов, който е музикален деец в града с име и уважаван музикален деец. Но явно неговата музика не е достатъчно възторжена, не е достатъчно талантлива, за да стане стихотворението още тогава химн на братите Кирил и Методий. В Русе бих казала не. Ние имаме снимки, които сме събирали от неговата племеница, от Националната библиотека Кирил и Методий, но документи в музея, свързани с Михайловски, няма.